А тук и сега на Йорданов ден Деси Банова-Плевнелиева гостува на именичката голямата Йорданка Благоева. Тя е първия български атлет със световен рекорд на висок скок. Тя е доктор на педагогическите науки, тръгвайки от Горно Церова, не стигайки до почетен гражданин на София, Монтана и Рим. Била е два пъти заместник-председател на Български олимпийски комитет, има две деца и пет внучета. Какво е усещането да си на върха? Какво ѝ е помогнало да постигне високите цели? И кои са чудесата в живота на Йорданка Благоева? Вижте тук и сега. Здравейте на Йорданов ден! Тук и сега гостуваме на именичката днес голямата Йорданка Благоева. Госпожо Благоева, честит празник! Пожелавам ви от сърце да сте жива и здрава, благословена и все така дълги години да прославяте името си. Как ще отпразнувате днешния празник? Първо много благодаря за поздравленията. Действително това е за мен един свят празник. Естествено, ще се почерпим с близките и с фамилията цялата, но тук трябва да споделя, че за мен истинският празник е Йорданов ден, 19 януари, когато съм родена по стар стил. И тогава стават големите празненства, така че ще разкажа малко повече за там. Моето родно село Горно Церовене, откакто се помня, това е всеки път ивановци и йордановци се събираме на река Огоста, тя на около километър от родното ми село, с музика, облечени, ловци, национални носи. И най-интересното, че казва, че тогава водата ври, никой не е настинал, който се е потопил в водата. И се отива на реката, идват много ваши колеги, телевизии, журналисти, за да отразят събитието. И всъщност аз винаги ходя на село на 19 януари, то е празника. Хвърля се кръста от моста в реката и винаги носа по една хавлия да подаря на този, който извади кръста. Голяма любов ми е родното село и то ме зарежда с енергия и затова този празник е толкова тачен. След това се събират в читалището, имаме много красиво читалище и седа и пия до зори, ранни зори. Винаги сте се гордяла с корените си и в Горно Церовене, където сте родена, има църква столетница. До каква степен вярата ви е помагала за големите ви спортни постижения, а и въобще в живота ви? Ами малко настроението ще внеса. Моя дядо беше много набожен по бащина линия и голямата му мечта беше да ме ожени за поп. Дори беше намерил човек. Обаче казвам, дядо, представиш ли си, баба Попадийка пога ще скача на стадиона, а дядо Поп вика, хайде Попадийка, давай. Така не се осъществи тази мечта, но от тях съм наследила тази доброта, желанието да вършиш добри неща, да помагаш на хората, защото всички се раждаме еднакви. Като дете ли сте мечтаяла да станете професионален състезател или се получи съвсем случайно? Малко много ще станат смехориите, но аз дори не съм знала какво е лека атлетика. Когато отидох 8-ми клас в Монтана, тогава Михайлоград беше, и в часовете по физкултура биях всички момчета. Дали на скок, дали на бягане, на каквото, и те хич не им беше приятно това нещо. Но бях много здраво дете, израснало в планината, Горно Церовене е така почти планинско село. И той ме заведе всъщност на стадиона на Монтана в Михайлоград и така започнах да тренирам лека атлетика. А мечтата ми беше, може би защото четвъртата височина на Елена Илина е моята любима книга и досега за Гуля. И така, нали, тя вече четвърта височина загива по време на Отечествената война. И аз признавам си, за първи път го признавам, си мечтаях някакъв метеорит да идва към земята и аз да се жертвам с нещо да ми изпратят да го разбиеме. Но условието ми беше да се погрижат за майка ми, баща ми и за сестра ми. Така че никога не съм си мечтала в спорта. Даже в 8-ми клас, когато започнах да тренирам, треньора ми казва: Йорданка Благоева, тогава световна рекордьорка беше румънката Йоланда Балаш. Да знаеш, че ти един ден ще бъде световна рекордьорка. Аз смятах, че той ми се подиграва, вечерта си поплаках,
Но явно човека е видял нещо в мене, за да направи това пророчество. Не само, че е видял, вие постигате такива спортни постижения, че няма да ми стигне времето. Значи първата българска състезателка, която поставя световен рекорд по висок скок. Освен това имате сребърен и бронзов олимпийски медал и сте европейска шампионка в зала. Световен рекорд, да. Опишете усещанията в тези невероятни моменти в живота ви, но не само във вашия, за всички нас, българите. Ами те са толкова много тези моменти. Първо за световния рекорд. В Мюнхен на Олимпиадата станах втора. След Урлике Майхарт, ГФРЕ тогава беше, буднаха ми летвата. Голям скандал стана, но тогава нямаше някакви доказателства, че летвата е бутната. И всъщност, вместо да бъда първа, стана западногерманката Урлике Майхарт първа, аз станах втора. Прибрахме се, това е 4 септември, прибрахме се в България. Треньора ми беше страшно недоволен. Казвам, ние не се реализирахме, ние можехме много повече, не ме интересува, трябва да намерим състезание. И така точно 20 дни след Олимпиадата заминахме за Загреб и там направих световния рекорд 194 см. Тогава сърбите, Югославия беше тогава, ми подариха златна гривна за това, че са ми отнели златния медал в Мюнхен. Години след това се оказа, че един журналист немец, който е лежал, е ритнал летвата, но аз не пожелах да го видя, просто беше безсмислено това вече. Хубавото състезание в живота ми, това е Европейското първенство в Ротердам. Следващата година, март 73-та година, сутринта беше високия скок в 9 часа. До към 12 часа почти всички дисциплини сутрешните свършиха. Състезателите си отидаха да почиват, да дойдат за обяд. Ние продължихме до 3 часа да скачаме. Тогава станах европейска шампионка със световен рекорд. Нито един човек от залата не стана да си отиде. На другия ден българското Роза покори холандските лалета във вестници. Това беше нещо невероятно. Посолството казва, това, което вие направихте българските спортисти за 2 дни, ние като посолство за 20 години не сме успяли да направим, което беше така голям комплимент за спорта. И това е, си ми оставя едно от най-хубавите състезания. Бях обявена за най-добра атлетка в Европа, след това за годината най-добра скачачка в света. Това са едни много положителни емоции, които остават за цял живот. Наричат ви босоногата кралица. Такова е и заглавието на биографичната книга, написана от Юлия Пасколийска за вас. Успява ли тази книга да разгърне цялата палитра, която вие притежавате, и да разкрие коя сте вие? Едва ли една книга може всичко да разкаже, въпреки че е доста подробна. За мен Юлия Пасколийска е един страхотен автор, много така се чете леко, което казват, обикалях цяла България в книгата и всички казват, много леко и приятно се чете. Разказва много неща за трудните моменти в живота ми, както и филм има документален на професор Коларов и съпругата му, тя е сценарист, Отвъд скока, който е преведен на английски, на японски и на сръбски. В Сърбия спечелиха някаква награда. Това е, обикалих цяла България и на децата им беше много интересно. Това, което много ме радва, че младите хора идваха в залата, за да могат да им кажат, че много е приятно да си на върха горе, но че много трудно се стига до там, че трябва много воля, много постоянство и не само за спорта, за която и дава област в живота. Освен невероятните ви спортни постижения, вие сте и доктор на педагогическите науки, като защитавате дисертацията си в Москва. Аз си мисля, че когато човек е отдаден на професионалния спорт, е абсолютно невъзможно да си поставя супер високи цели в образованието, но ето, че вие сте успяла. Как го направихте? Може би тук трябва да спомена, че през целия ми живот съм имала много стойностни хора около себе си. Хора, които са ми така помогнали да извървя този път, да бъде положителен този път. Трябва да призная, че треньора всяка седмица ни проверяваше бележниците. Така го мразихме тогава, признавам си. Така го мразихме тогава, но с отличие завърших Национална спортна академия, тогава Георги Димитров.
И дисертациите защитих под ръководството на един от най-големите светила в леката атлетика на Николай Георгиевич Золин. Човека разпредели ли си времето правилно, за всичко има време. За всичко. И аз мисля, че никой няма право да се каже: ама аз тренирам и нямам време си научи уроците. Не, човек иска ли, винаги може да се справи. И това го като, така като апел към младите хора. Трябва да спортуват, но да знаят, че образованието е най-важното нещо. Аз мисля, че Господ много ви обича, защото две деца, петима внуци, невероятно щастие. На какво, на какви ценности ги възпитавате? Какво искат те да научат от вас? Първо това ще кажа. Медали много, успехи много, но това е най-ценното — семейството, близките хора. И имах щастието да родя две деца, сина ми Благой, преди Олимпиадата в Мюнхен. Бях наказана, щяха да ми отнемат състезателните права, че точно преди Олимпиадата съм решила да раждам. Тя е дълга история. Това е най-хубавото нещо. А пък това, че те ме дариха, сина ми с трима, дъщеря ми с двама внуци, много ме радва. Какво трябва да ги науча? Децата са това, което ние ги създаваме. Това, което ние ги научаваме. Така че мисля, че ролята на семейството е много голяма. И съм благодарна на моите деца, че така възпитават своите деца. Първо ги научиха да четат книги. Това е за мен много важно, да се чете, да се занимават с това нещо. Много често са тук, което голяма радост ми доставя. И какво ги уча? Първо да бъдат честни, да обичат всички хора. Значи всички се раждаме равни. Дори последния просяк, трябва да се запитаме защо той е там, седи и проси, да уважават всички, да бъдат честни, да лъжата да не е част от тяхното ежедневие. Много са нещата и най-вече да успеят, да умеят да се радват на най-малкото, на мъничко цветенце, на мъничка мушичка, пиленце. Т.е. да обичат живота. За мен това е най-важното — да се научат да бъдат добри хора. Наистина, безценни съвети им давате. Казват, че зад всеки успешен мъж стои една силна жена. Във вашия случай можем ли да обърнем ролите и да кажем, че зад една успешна жена стои един силен мъж? Аз мисля, че човек може да е много велик, но никога не може сам да постигне каквото и да било. Както знаете, създадах спортната аеробика. Ако нямах този екип до мене, никога нямаше да успееме. Тя е част от Международната федерация по гимнастика и до сега сме едни от най-добрите в света вече. Аз се оттеглих, но достойна заместничка имам. Така и в семейството. Ако нямаш опората до себе си, спокойствието, което осигурява, пък той е голям готвач, да си признае. Не ме ли дай по градината да хода цял ден да си чопла цветенцата. Госпожо Благоева, сега градината ви спи, така да се каже, зимен сън, но знам, че пролета и лятото тук е едно вълшебно райско кътче и заслугата е изцяло ваша, а не на професионални градинари. Откъде е тази ви страст към цветята, към градинарството? Първо да ти дам да помериш, това се казва седевче. О, много хубаво. Ами, не съм нищо разбирала от цветя, признавам си, въпреки че съм родена в село Горница Ровен и съм израснала там. Но когато вече се отказах от спорта, научих се да карам сърф, дойдохме тук. Човек, когато иска, може да научи много неща. И всъщност вече е особено пък сега толкова лесно, четейки в интернет каквото пожелаеш и за каквото и растение да те интересува. Плюс това той ми е направил, съпруга ми, една програма, която като го снимаш ти казва точно какво е, дали е дърво, цвете или растение. И как да се грижи. И как да се грижи за него. Така че постепенно всичко не стане изведнъж. Вече 23 години живеем тук. А казвала сте, че ако ще ви арестуват, то ще е за кражба на цветя. Ами, може би и затова имам цветя от целия свят. И като пътувахме, особено с отбора по спортна аеробика, и децата идват и казват: госпожо, видяхме, че го харесвате това. Искате ли да го имате? И моя отговор естествено е да. А и вие по този начин, вероятно, е тип медитация, грижейки се за градината. Да, това е някакво, как да кажа, освобождаване от всички негативни мисли, от всичко, което е отрицателно. Не можеш да бъдеш тук по друг начин настроен, още повече тук е бил Калковския манастир и това е едно енергийно място. Аз така го приемам и усещам неговата енергия. Тук ще разкажа как са построени на времето, са строени манастирите.
Взимали са бут месо и на няколко места закачат, където биха искали да построят манастир. Там, където месото съхне, а не гние, там са правили манастирите, затова са на най-хубавите места и най-енергийни. Много интересно. Да. Много съм му благодарна, че до мен през толкова години, че се разбираме, разбира се, трябва много отстъпки. Семейството за мен е да има равновесие, да се уважаваме един друг и да знаем, че не трябва да подчиняваме волята на другия на себе си, а просто да бъдем приятели и да може семейството да оцелее. Наистина сте извор на мъдрост и аз попивам от всяка ваша дума. Госпожо Благоева, кое е най-голямото чудо в живота ви? Този въпрос е много интересен. Най-голямото чудо е и благодарност от моя страна, че съм се родила и съм се родила на такъв Божи празник, Йорданов ден, 19 януари, когато всички са били в черквата, майка ми е родила. За това, че живота е бил толкова благосклонен към мене, съм попадала винаги на много стойностни и ценни хора, които са ми помогнали да израсна. Чудо е това, че живеем в този век. Значи, не може всичко да бъде идеално. А живота на човек е такъв, какъвто сам си го направи. И моя девиз е, че животът е усмивка, дори когато плачеш. Тази мисъл е на Моцарт, разбира се, не е моя. Но чудо е, че сме на този свят. Благодарна съм на Бога. Аз съм благодарна на вас за така сиянието, което внесохте, за светлината, за мъдростта. Благодаря ви от сърце, беше изключителна чест и удоволствие за мен. Аз благодаря. Редно да си кажем на здраве за хубавия празник, като приключим с интервюто. И на този хубав празник пожелавам на всички именици да бъдат щастливи и да са сред обичани хора.